Здравейте! От Консулт Сервис ще ви направим демонстрация за работа за касов апарат тези микро. Включваме апарата към ел мрежата и с този бутон задържаме, докато се покаже на дисплея регистрацията. С бутона МОД се сменят режимите. За пускане на касова бележка избираме режим REC. Парола 4 осмици, бутон CLK. Готови сме за пускане на касова бележка. Пишем сумата от клавиатурата. Примерно ще дадем някаква сума. Натискаме бутона 01. Проверяваме сумата, след което натискаме Тотал. Излиза касовата бележка, къса се и се дава на клиента. Изчистваме клавиатурата с бутон C и сме готови за следващата касова бележка. В края на работния ден задължително пускаме дневен отчет. С бутона МОД избираме режим нулиране. Парола 4 девятки, бутон CLK и Тотал. Късаме дневния отчет и го закачаме в касовата книга на съответната дата.